отговарям на запитвания във Фейсбук. Направихме тези снимки в Троянския манастир тази седмица. Не защото е за да проварим празника Цветница или преди Великден, а защото така или иначе всеки ден е някакъв църковен празник и защото иде от избори и на избори ще ни се занимава с друг тип педераси. Затова го направихме преди, нямаше кога. Трябва да има и нещо цветно в предаването, изключително секси. Здравей, ми казва Камелия в момента. Честит празник. Здравей, благодаря. Ти е свято името, тогава се казва да ти е чисто и свято името, да си го пазиш. Не, не ги знам точно тези традиции, но да съм жива и здрава, палава, поливана. Само с Бог да ти го споменава. Благодаря ти. Така се благодаря казва. Ти, Мартина. Аз поканих Камелия, защото тя е цвете и защото е направила клип, който е изключително смел и според мен е гол. Много гол клип си направила. Ти си направила. Смени си очилата. Искаш да кажа, че виждам повече, отколкото виждам. Ти си видял нещо зад кадрите. Много силни очилата. Явно да, нещо там, смени ги, рамките ли са, стъклата ли са. Съни да пуснеш това, извинявайте, много, аз не съм сигурен дори какво виждам в случая. Звук ще има, не? Тя си е, според мен, гола и леко така през едно матово стъкло. Не, напротив. Аз съм облечена и то много, но в светлосенки. А това е голям майсторлък. Знаете ли, че когато една жена облечена в светлосенки, тя е облечена много? От тук да. Нататък записвайте си. Значи, облечена съм в светлосенки през погледа на Валерий Милев. Да. Това е най-новата мода. Не струва скъпо, не е маркова. Има си собствен почерк и изглежда много, много, много премерено. Става ли много за арт? Като вечерно облекло? Върви ли това? Еми, мисля, че е доста, както се казва, ако излезеш на сцената така, трябва голям екип, за да те облече по този начин. Иначе ще лъснеш наистина много гол. Но ти наистина твърди, че аз виждам повече, отколкото... Да, смятам, че виждаш повече, отколкото. Да, има профили, има загадки, но никъде не се вижда нещо. Направо си има зърна и големи. Няма никакви зърна, броила съм точно всички минути. Питай Валери Милев колко съм го връщала за монтаж. Няма нито едно. Може ли да получи нашия екип това, което е изрязано на монтаж? Една купичка с зърна ли искате? Си гладен, Мартин. Не, ще бъде любопитно да помолим Валери Милев и тебе. Това, което е паднало на монтажа. Паднало на монтажа, да го изкара. Знаеш, ако евентуално с друг клип ми трябва, ще извада паничката с скритите неща. Но наистина, този клип е доста арт, еротичен, е факт, че е еротичен, но е пресъздаден по различен начин. Светлосенките определено играят много финна дреха около мен самата. Ти доказва. Не те притеснява да се покажеш гола, нали? Иначе, в принцип. Не, защо трябва да ме притеснява голотата? Сега гледам Библията. Когато Адам и Ева бяха голи, беше най-добре. После облякаха и станаха много грешни. И много вреда се случи в света. Целата ти визия и това, което си позволяваш, показва, че на 43, нали? Не бъркам, да не. Или не бираш да ми кажеш, че с няма забрани. Ти свободен човек, нали? Няма тук забрани неща при нас. А на 43 жената може да изглежда изключително секси. Просто това е... Може би трябва да дадеш акъл на тези 22, които се преправят, сгърчват се, нещо започва да се отпускат. Значи са сгърчени отвътре. Когато човек е повяхнал отвътре, няма как и визуално да не изглежда по този начин. Факт е, че когато имаш някакъв комплекс от себе си, примерно по-малки гърди или щръкнали уши, не съм против тези корекции. Но когато вече издуваш прекалено много... И когато опъваш от тук, от тъга, отдолу... Не съм рязана се още, не знам на къде се опъва. А ще се режем ли? Ели след 55, ако прекалено висна, тук няма нужда ли ролки да слагам, по-добре да се резна. Защото, колеги, не съм сигурен дали този профил, който давате на Камелия с белия потник, не е под юрисдикцията на СЕМ. Защо? Защото... И бял потник ли вече няма право да носи? Не, просто не знам тия зърна, как ги правят в... Виж, по някои жени нямат зърна и си купуват. Други жени просто имат по природа зърна. Те виждат ли си тия неща? Не знам. Много сексуалността. Между от днеска предаването... Така ли? Ма пречи? Предаването стана много опозиционно. Трябва да кажем на господин Решерски, че няма нищо против него. Просто неговите хора въобще не искат да идват и затова станаха много въпроси към тях. Ти как си с политиката тия дни? И добре съм. Още не се занимаваш. Защо да не се занимавам? Питам, дали ще имаш ангажименти по време на изборите? Ако някой ме покани да му събере електорат и да го зарадвам, защо не мен? Това ми е работа да радвам хората. Независимо кой е? Независимо кой е. А ти в коя посока гласуваш? Ляво, дясно? Когато имам избор, да. Седа вкъщи, мисля
и тогава решавам. Предварително не казвам дали този и този ще гласувам. Имам претенции, че съм от мислещите хора. Не съм стадо, тези, каквото и да правят, но съм решила за тези да гласуват. Mm-hmm. Просто мисля. По някой път може да се променя. А това означава ли, защо само голи снимки би имам и облечени, бе? Ти нямаш облечени, екипа тук имам. Имам. Забравям си мисълта, сега като говорим за голи снимки. Все пак, вляво или вдясно гласуваш? Как си насочена на тези избори, които идват? На къде мислиш да гласуваш? За мен е ляво-дясно. В България всичко разделяме. Ляво-дясно, червено, синьо, левски, ЦСК. Трябва да сме наясно. За мен е важно България да е добре. Това е по-важно. Е, това е общо. Общо е. Ама по някой път има добро и в лявото, има добро и в дясното. Може някой да каже, че за мен е важно България да е зле? Когато имаш такова мислене, че се оплакваш и чакаш някой друг да те оправи, естествено, че мислиш България да е зле. Когато не отиваш да гласуваш, а после имаш претенции... Значи ти гласуваш все пак. Естествено. Упорите си да гласуваш. Естествено. Не си решил още за кой? Това си не съм. Да. Когато излезат списъците, ще помисля. Когато видя хората, които участват вътре, за мен е важно хората. Да имам доверие на този човек. Да минем по домовата книга по всичките ни теми днес. Давай. Примерно, помниш ли за педерастите в църквата? Да. Баба Гуси, нали? Да, баба Гуси. Какво да кажа? Когато нещо се забранява, то винаги избива в една посока. Викаш да не го забраняваме. Защо трябва да се потиска сексуалността? В църквата ли? Те не са ли хора? Монасите те нямат ли хормони? Приели обет. Пред кого? Приели обет пред Бога да се... Значи Бог казва, ти няма да правиш любов, няма да се отдаваш. Кажи си мнението, няма да споря с тебе. Ти смяташ, че трябва монасите да могат да правят секс. Мислиш ли така? Аз мисля, че всеки нормален човек, след като се е родил на тази земя, има право да прави секс. Да. И не мислиш ли, че... По какво ще се различават тогава монасите от обикновените мирени, които правят секс? Когато един човек е със широко съзнание и когато има какво да ти предаде, това за мен няма никакво значение дали прави секс или не прави. Доколкото разбирам, ти приемаш да има гейове в църквата. Аз не приемам гейовете, не съм казала такова нещо. Но казвам, че когато една сексуалност се потисне, да, тя избива в някаква изкривена посока. Mm-hmm. И това се получава. Чакай, аз сега разбрах, понеже те... Ние ги приемаме за нормални хора, но те се потискат с сексуалността и изпочва намерят... Защото им е забранено. Да. Те са дали обет, те са си забранили. Те са се потиснали и то кара. Не можеш да потиснеш нещо, с което си се родил. Мога ти разкажа други истории, заради които сигурно ще ме отлъчат. Ние имаме един доста натрупан вече материал за тези момчета, които всъщност те са момчета, които си търсят там поминък и компания под завесата на една отговорност пред Бога и миряните, че ще служат на Господ. Поминък, защото там не работиш нещо особено, има някакви пари, макар и не много, има какво да се яде и остава едно забавление, което си е... Така стоят нещата. Може би се настрили. Прикриват по това, минават през това и се крият. А всъщността си излиза. Няма как да бъде спирана. Не може да се скрие една сексуалност, нали? Не. Няма как. Особено когато се потисни, то не със собствено желание, защото има хора, има просветлени хора, които вече нямат нужда да правят секс. Но то е осъзнато. Но ти третираш, а когато е изкривено... Виж какъв философски стана разговора. Ти третираш монаха като затворник. Примерно, ако си в затвор, да вземеш да си извъртиш, защото не си виждал жена. Ама той е защото не той се отказа от секс, а защото Бог го е забранил. Еми да, той го приел. Ама дали го е приел всъщност? Или се прави, че го е приел, след като го прави с Кришум? Прави се. Прави се. Как си ти? Извинявай, че супер. Обещали сме те да те заведем в един затвор. Софийския затвор и то трябва да стане скоро, защото добре, ще го изучим. Добре, ще преди предавам. Да. Хубаво е да го направим. Искахме да подарим камелия на затворниците. Като... Как звучи са камелия? Песни. Добре. Как звучи? Не трябва да стиски, защото ще ни съдят. Всеки те съдят от всякъде, защото си казва нещо малко по-сигурно. Никой не може да му съди, ако аз самата не се осъдя. Така е. Добре, съм легнах си в 6 часа, радвам хората, работя. Подготвям нов албум, правя нови песни, работя с нови автори, последния автори, които правят поп-музика. Последния път стана дума за майчинството на Камелия. Как се развиват нещата в тая посока? Не веднъж съм споделяла, че при мен ме е спохождала бременност, не веднъж, няколко пъти. За съжаление съм от жените, които са загубили няколко бременности. Това нито ме е направило по-слабо, нито ме е направило по-силно. Тоест, научи ме да приемам това, което ми се случва. Дали ще имам или нямам дете, няма как да знам. Но имам желание да бъда родител. А това никой не може да ме спре. Това е прекрасно. Какво правиш в случая? Ти си междуто модерна жена. Може би вариантите осиновяване с сурогатна майка вече минават през главата. Има хиляди варианти. Да. Като мине човек и през инвитро процедури, и сурогатство, и осиновяване дори. Пак казвам, едно е да не можеш да родиш, а друго да искаш да бъдеш родител. Смяташ ли, че е рано да избереш един от тези варианти или искаш още да дадеш шанс на естественото?
То естествено си е част от мене. Аз мога да произвеждам яйцеклетки, то, така че то си е в мен. Въпросът е на време точно кой вариант ще е. Да. И дали при мен ще се случи в крайна сметка. Но ако не се случи, в крайна сметка съм... Може би това ми е едно изпитание в живота, да науча нещо. Не да се отказвам, не да се отчаявам, не да си проклиням живота, напротив. Това съм аз. Помниш ли кога за първи път пия пред публика? На колко години беше? На 20. Ти си можеш да прозвеш 20 години на сцената? Мога, да, но то не беше професионално. Да. Изпотих се цялата, трепереше ми гласа. Да, три песни изпях. Да. Дори пред майка ми не пеех, толкова бях стеснителна. Помниш ли за новите певци, които се появяват? Между преди малко стана дума за Криско. Криско ти е бил... Криско беше в едно предаване с Пенс, който бяхме жури. Търсихме музиканти. И тогава вие го намерихте, Криско? Не, Криско беше в екипа на Спенс. Ако чуете, що мразите Криско, те Камелия и Спенс са го намерили, да знаете кой е бил. Не, той беше в екипа на Спенс, едно много приятно момче. Какво правеше в екипа на Спенс? Еми, нещо помагаше там за озвучаване, понеже имаше колони, кабели. Еми, кабелджия, не знам, може да е преносител на колони. Нямам идея точно какво е работил в екипа, но беше там. Беше много симпатично момче. Впоследствие ми идва в предаването си, представи нова песен, аз му се кефя. Изглежда ми свободен. Обичам свободни хора. А въпреки за новите певци и певици, които се появяват сега, ти сега, не искам да казвам стара, нова, нали, но все пак ти си. Ми, поне мога да кажа, че съм певица с опит. Да. Толкова години на сцена, дали стара или нова, нали, зависи ти къде се поставиш и как се движиш. А новите, така наречени, ми все по-безлични сами, все по-нямат индивидуалност и все по-бързо отминават. Това наблюдавам аз. Все по-малко талантливи, както Преслава има. Все по-малко талантливи, както Анелия има. Все по-малко талантливи, както преди това Ивана, Глори и така нататък. Като Анелия не може все да има по-малко такава жена, просто Анелия. Кой втори път дали ще стане тара? Еми, всеки индивидуален. Пожелай си нещо за празника, пожелай си нещо за себе си, за да цъфти ежедневно, да ме поливате ежедневно. Да съм щастлива. Каква е метафората да ме поливат при камелия? Метафората едно цвете, ти ме питаш за празника. Да. Аз съм цвете, камелия е цвете. Да. Когато едно цвете е на слънце, когато едно цвете има добра почва, когато постоянно му слагат нормално количество вода, то цъфти. Започнахме с така, казах, няма да честитим цветница, но не можем да избегнем. Моя приятел има именден на цветин. Вие сте две цветя. Две цветя, да, вкъщи, след няколко дни има рожден ден. 17 години любов. 17 години. Ти ли омръзва човек? Не. Този е голяма машина, това трябва да е голяма машина. Не, просто е готин. Готин човек. Той ме разбира така, когато съм го приема. Не, той е жаден все повече. Жаден за цветето. Да. Пожелай нещо и на зрителите ни. Пожелавам какво да им пожелая. Да си правят дните цветни не само по празници, не само по църковни празници. Да. Нека да са, както се казва, ежедневните им дни цветни. Да се научат да мислят. Да бъдат по-самостоятелни. Да не търсят оправдания винаги. Да. А малко да бъдат по... Да слушат себе си. Тогава само може човек да се чувства добре. Да работят повече, това също го има. Трябва да се пожелая на българите да... Като иска да работи. Който иска, той работи. Който не иска, той се оплаква. Ама то, който работи... И все чака някой друг да му принесе нещо и все някой друг му е виновен. Да, така е. Но вина няма никой. Вина имаме ние. Ние сме общество, ние правим тази държава. И ако има проблем в държава, това пак идва от нас. Да, ама ние не можем да правим проблемите. Как се оправят проблемите? И как няма да се оправят проблемите? И кой ще ни ги оправи? Америка, Русия, Европа. Все някой ще ни оправя, ама и по друг начин. Аз ти пожелавам се жива и здрава. Кажи ми последно наистина. За какво плака последния път? Последния път за какво съм плакал? Тия дни, като плака за какво? О, не съм плакала тия дни. Добре, когато си плакала? Последния път. Не си спомням. А, получих някаква криза, заболя ме стомах. Една нощ. Вечерях, да си легна, говорихме си, изведнъж получи някакви спазми. Е тогава от болка плаках. Това ми беше последно. Иначе от такива разочарования, ако ме питаш, или от някакви несполуки, или несподелени любови, или някакви... Нямаш такива неща? Не, нямам такива. Ти си работещо момиче, което се държи над водата. Това е много хубаво. Ми, не мога да плувам, но поне си избирам вода, в която да мога да оцелея. Да. Благодаря ти за това гостуване, макар и кратко, трябваше да имаме едно цвете в студиото, разбираш. Благодаря. Аз ти благодаря. Искам си пожелаш нещо тайно и да ми кажеш след няколко години, като си имаме живот и здраве, дали се е сбъднало, освен да се чеш ходим в затвора заедно. Аз ви оставям с Георги Иванов, първа част от нашия филм, с Стефка Райкова, режисьорката. За Георги Иванов, първия български космонавт, спомнете си времената, когато българите, камелия,
можеха да летят в космоса. Те и сега могат. Айде бе. Но явно не искат. А, това е много хубаво. Явно и сега можете, но не искате да летите в космоса. Камелия ви го каза. Благодаря ти много, че си празник. Пак и на цвета. Благодаря.